Вие сте на канала, където майка ми казва какво да правя, а аз не я слушам. Добре дошли в Майка ми казва. Здравейте! Аз съм Соня, майка на две дъщери, два свята, две поколения и един канал, в който ще си казваме нещата, които понякога премълчаваме вкъщи. Очакват ни разговори с истини, спорове, забавления и много смях. Не сме експерти, но сме искрени! Днес ще задавам въпроси на майка ми, за да разберем как е бил животът едно време без телефони, без Wi-Fi и без TikTok. Абе, пълна мистерия. И само да изясним на зрителите, майка ми няма никаква представа какви въпроси предстоят. Добре, тук съм събрала няколко въпроса. Мамо, готова ли си? Готова съм. Само да приготвя таймера. Many months later. Първият въпрос, който много хора се чудят. Добре, ами какво правихте, когато ви беше скучно? Играехме навън, на улиците, играехме федербали, играехме на гоненка, народна топка, карахме кънки. Много неща правихме, не ни е по-скучно. Втори въпрос. Как си уреждахте срещи без телефон? Зависи за коя възрастова група говориш. Аз, например, в 6-ти клас беше първата ми среща с едно момче, което учеше в 8-ми клас. Добре. Казваше се Филип и ме покани на кино. Поздрави на Филип. Да, така че нямам представа къде е. И беше с бележки се предаваха. Пише се бележки от ръка на ръка в клас. Сериозно Или ли, чрез съученици, да, на бележка се предаваше съобщението. И отидахме на кино, не помня вече кой филм гледахме. Мгм. Това беше нещо ми се получи. Завърши среща с киното и до там. 6-ти клас. Вижте колко активна съм била. Трети въпрос. Как се информирахте за новини, за клюки, за хороскопи? Имахме едно информационно бюро, което се намираше постоянно. Това бяха нашите баби, които седяха на пейките пред входа и наблюдаваха всеки влизаш и излизаш и оттам се тръгваше. Оттам тръгваше информационния поток, който се предаваше от уста на уста, движеше се със скоростта на светлината. Да. И всички в квартала бяха информирани, примерно, че Чичо Иван днеска си е купил бира и че Леля Катя си е изпържила кюфтета за вечеря с зелена салата. Май до сега така си. Това е най-сигурният информационен поток. Да, лелките от входа, да. Да. Добре, ами вестници, примерно. О, да, четяхме. Те в училище ни абонираха. Имаше такава опция. Имаше тогава задължителна руска преса, за която дори без да искаме ни абонираха. Добре, спираме. Само да попитам какво ще получа, когато завършим разговор. Защото, нали, като ми поставят условия да говоря в рамките на една минута, аз чакам възнаграждение, ако се справя. Значи, не съм мислила за това. Послушание. Бих се радвала, ако ме слушате поне една седмица. Добре, има сделка. Следващ въпрос. Как беше първата ти дискотека? Пускам таймер. В моя роден град имаше културен дом, в който се правеха дневни ученически дискотеки през деня от 4 примерно до 8 часа. Младежкия дом се казваше културния дом в моя роден град. И там танцувахме нищо по-различно от това, което правят сега децата. В тая разлика, че ние не тишахме балони, нямаше и други неща, които да правим. Бяхме просто едни млади хора, които се забавляваха, танцуваха. Да. Относно, примерно, ядене, което те връща в миналото, какво най-често си яла? Тук ще ми е много трудно да се събера в една минута, защото това, което най-често съм яла, то едно беше кухнята на баба ми и малко по-различна беше кухнята на майка ми. При баба ми съм яла, например, любимата ми. Те гледаха биволи, гледаха животни, имаше постоянно мляко, прясно сирене. Сутрин закусвах с попара. Сега децата не знам дали го знаят какво е това. Хляб накиснат в прясно мляко с сирене и захар.
Това ми беше закуската сутринта. Обичах микици, обичах чорба с джанки. Картофи, фиде и джанки. Сливо му викат в някои области на България. В нашия край му казваме джанки. Тая картофена супичка с фиденце се хвърляха и такива зелени джанки. Да, само Беше да добавя, много майка вкусно. ми е много добър готвач. То ми личи. И консуматор също. Как са наказвали децата на времето? Тук наистина връщаш съвсем в детските ми години. Тогава, когато дядо ти, Бог да го прости, нещо съм... Аз бях малко палавичка, така, организатор на най-различни игри. Организирах децата в цялата махла на село. И като нещо свърших някой беля, татко ме слагаше в ъгъла с дигнати ръце. Но явно съм имала и по-големи и тежки бели, защото си спомням, че като мъничка ме слагаше върху царевични зърна. Един път го е правил, не е повтарял, защото много ревах. Звучи болезнено. Да, много ревах. Майка му се скара и дотам беше с наказанието. Такива са ни били наказания. Не съм много наказвана. Не са били строги родители, майка ми и баща ми. Какво се е възприемало като готин по твоето време? Примерно, кожени Готин? якета, да. Ами, да ви кажа, аз съм от семейство с селски происход, които, когато бяха на 7 години, си купиха апартамент в областен град и от селото заминахме в града. И съм пораснала вече в града. Първите си дънки, които съм имала, бяха подарък от стринка ми, от съпругата на чичо ми. Той тогава имаше достъп до така наречените корекоми, валутни магазини и там пазаруваха те. А ние с майка ми и баща ми нямахме изобщо представа тогава какво има в този кореком. И тя като носеше някои дънкини неща, аз бях горе-долу нейния размер, защото тя дребничка слабичка и първите ми дънки бяха в 7 клас. Подарък от нея. И също едно дънкина рокля, която аз, ето както това нещо, го използвах като манто върху дънките и в училище беше голям хит. Даже ще ви кажа нещо, имах една съученичка Катя, по физическо възпитание се събличахме, приобличахме, свърши минутата, не може да чуете продължението следващия път. Так му стана интересно. Да, но воювахме за това дънкиняк. Аз се събляках, дрехите ми останаха в съблекалнята и отидах, нали, вътре салона. Катя нещо не играеше тогава, нещо неразположена е била и докато ние сме били в салон, тя пък облякна моите дънки на рокли да се види. Обаче аз пък нещо ме е накарало да изляза, да отида в съблекалнята и я виждам с моите дрехи. За едни дрехи, нали разбирате? За какво става въпрос? Толкова... Такива времена сме живеели. Как си планирала деня си без, примерно, нотификации, подобни аларми? Говориш за моя период, в който съм учила или... Да. Ами и като ученичка в основно и в средно образование и в института после не съм имала никакви планирания. Събуждах се сутрин. Ако закуся, ако не закуся, директно отивам на лекции като студентка, а като ученичка майка вкъщи ни правеше, имахме един самовар донесен от Русия. Мама правеше, запарваше чай в самовара, филийки с масло и конфитюр, сиренце, чай и изчезвахме на училище. Имаше едно предаване 7 часа ли беше, едно пет леко коригаше, не, май по-рано. Ще ви излъжа, вече не помня, 7 без 10 ли беше? Става 10 секунди. Ами то това, нямах план. Последен въпрос. Ако можеше да върнеш само едно нещо от твоето време днес, какво щеше да е то? Примерно, ако ти липсва начина на разговаряне, наше време хората са по-затворени и предпочитат да кореспондират според... Бих върнал чрез менталитета, който имаха моите връстници и нашите родители. Бих върнала начина на живот, който имаха моите връстници и моите родители, защото живота тогава беше много по-спокоен. Живеехме в една среда, в която вие сега нямате тази сигурност. Ние тогава живеехме в социалистическия строй, в който ако ни лишаваше от някои неща, ни даваше сигурност и спокойствие. Всички хора имаха работа, имаха жилища, имаха еднакъв стандарт. Говоря за средната класа.
И спокойствието на уния времена бих върнала. Спокойствието. Сега то ми липсва. Да, няма го сега. Несигурност. Вярно. Добре, мамо, благодаря ти и от името на зрителите, че ни върна в хубави времена. Нещата са били по-смислени. Не бих казала, не бих се изразила, че уния времена са по-хубави от тия. Аз сега в новата генерация забелязвам неща, които искрено се възхищавам на младите хора и до някъде много ми се иска да бъда по-дълго в тия времена, в които вие живеете, за да се насладя на съвременността, бих се изразила така, защото съвремието ви, вашето съвремие предлага много възможности, света е отворен. Аз съм пораснала в едно затворено общество, в едно ограничено общество, ограничено смисъл като свобода, лична свобода. Не можехме да пътуваме така, както вие пътувате сега. С кака си ходите, обикаляте целия свят, по концерти. Това не можехме да си го позволим. Не ставаше, не беше позволено. Другото, което е комуникацията, интернет. Интернет, това е такова богатство. Ето, ако не беше интернет, нямаше да направим това каналче, нали, да ни виждат хората, че и ние сме тук и съществуваме. Така че, да. А вярвам, че ще дойдат времена, в които хората ще могат да се телепортират, да комуникират на съвсем друго. И вярвам, че тия времена са съвсем скоро ще настъпят. И така. Да. Всяко време има своите хубави и лоши страни, като всичко в този свят. Добре, в следващия епизод може пак да включим така въпроси. И ваши въпроси. И да, това ще да попитам. Ако има хора, които искат да добавят свои въпроси, могат да пишат в коментарите и ще ги добавим в следващия епизод. Да, аз искам да благодаря. Първо за идеята на моята малка дъщеря, че организира това начинание, да се надяваме, че ще бъде успешно. Искам да благодаря на голямата ми дъщеря, която е моя стилист. Тя ме облече, нагласи ме така, както ме виждате. Декора зад гърба ми, тя прецени в коя позиция ще застанем. Настройката на камерата, това всичко е благодарение на голямата ми дъщеря, с която ще се запознаете съвсем скоро. Много благодарим за вниманието ви. Гледайте ни, ако имате желание, ако сте усетили, че нещо в нас ви допада, защото наистина имаме потенциал да проведем много интересни разговори, да ви бъдем в полза, да си предадем взаимно енергията, защото камерата излъчва енергията, която притежаваме, и да ви направим по-усмихнати, малко по-щастливи и надяваме се да имаме вашия интерес, да развиваме канала заедно. Благодаря ви много! Иви, ти ще кажеш нещо, мамо? Защото снимаме още. Да, бе, знам, аз мога го редактирам. Окей. Да ставам ли? Не. Още да кажа ли нещо? Не, бе, изчакай, бе, човек, не намирам нещо. Добре. Така, в следващия епизод очаквайте майка ми да отговори на чуждици, на думи, които тя предполагам, че не познава, които са често ползвани от младите хора на наше време. И ми е любопитно как тя ги възприема и със сигурност ще бъде забавно да се гледа. Така че, моля ви се, абонирайте се за нашия канал. Ще го отрежа. Предстоят много интересни неща. Аз никога не обещавам, но ако ни гледате, ще видите колко много интересни неща ще научите. Едни от вас, вие от нас. Ще се запознаете с двете ми прекрасни дъщери, които са
Много интелигентни, много... Това няма нужда, бе, човек. Си Не правиш похвалят децата, реклама ма. на пазара. Ами така е дошло сега, ще слушат хора да си похвалят децата му. Да ставам ли, свърши ли? Чай, заедно да кажем чао, благодаря. Добре. Много благодарим за вниманието. Много благодарим за Надяваме вниманието. се да ви е било забавно да гледате. Да сме събудили вашия интерес. Да, на мен лично ми беше много забавно да чуя майка ми как отговаря на Да. тези въпроси. И ще се видим следващия път. За мен беше удоволствие. Да, благодарим ти, мамо. И аз благодаря, Ивет. И да До видим нови срещи. да, майка ми какво ще каже следващия път. Каквото ме питат, ще отговарям колко мога.